За пореден път организирате този кинофестивал в Попово. Какво е различното в това издание? Тази година националният фестивал има и международно участие. За 14-ти пореден път го провеждаме. Никога не сме имали до сега интерес от други киноклубове, които са извън страната. А тази година за първи път от Македония, студио Милтон Манаки, участват с 9 филма. Колко са общо участниците този път и от колко киноклуба ще бъдат те? Имаме 19 индивидуални участника, 5 киноклуба и хубаво е, че имаме и 2 ученически киностудии. Едната е от град Попово, другата е от Шумен, а в същото време има и от Камбурово детска киностудия, която не знам още с какво ще се представят, но хубаво е това, че все пак напоследък младите хора се обръщат към кинокамерата и имат интерес към този вид изкуство. То като че ли става и по-лесно изготвянето на късометражни филми, защото дори с GSM и с наистина любителска техника могат да се приготвят сносни неща, както и с фотоапарат, с екшен камера, ако предпочитате. А кога и как ще могат пък да бъдат видени от публиката тези филми, които участват? На 25-ти сутринта от 9 започва нашата филмова програма и ще приключи късно вечерта. А в същото време при нас се организира и една кръгла маса, която е посветена на 100 години кинолюбителско движение. Нашата идея е, тъй като това се пада до година, нашата идея е ние да поставим началото на събития, които ще предхождат, нали, главните събития, които ще бъдат проведени през 2024 година. И може би тук ще поставим и основите на някои от проблемите, които засягат алтернативното кино. А в същото време тази година ни отбелязваме и 30 години от създаването на Федерацията на алтернативното кино, тъй като в град Попово 1993 година ние организирахме тази федерация, поставихме началото на тази федерация. Един от проблемите, които среща алтернативното изкуство, в това число и алтернативното кино, е по-затруднения достъп до публика. Има ли го това в България и колко киноклубове всъщност се занимават с алтернативни и любителски филми? И как пък си намират те достъп до зрители? Значи това е строго субективно. Ние имаме желание това нещо да се популяризира не само чрез кабелните телевизии, но да можем да излезем и в самите училища. Тъй като проблема в алтернативното кино, това е възрастовия състав, който е застаряващ. Желателно е приобщаване на повече млади хора и не само снимането с GSM-ите, което естествено е много по-лесно, нали? Но все пак, когато се снима с камера, е малко по-трудно, трябва да се съобразяваме с някои изисквания на киното и мисля, че по-добре създаването на една такава киностудия или просто в Попо имаме такова желание да създадем една киноакадемия. Кандидатствахме до сега с един такъв проект. Съжаление, проектът не беше одобрен, но се надявам със собствени усилия и с малко помощ от други институции да можем да го реализираме това наше начинание, тая наша идея, за да могат младите да се приобщат повече към киноклубовете.